Прогнозата за времето достига до вас с любезното съдействие на Метео ТВ. В понеделник слънчевото време ще продължава. Минималните температури в населените места ще бъдат от 15 до 20 градуса. След обед ще се развиват купести облаци над планините. Над Витоша, Рила и Пирин ще превали и прегърми. Вятърът ще бъде слаб от север-северозапад със скорост до 5 метра в секунда. Максималните температури на въздуха ще бъдат от 28 до 33 градуса, за района на Сандански до 35 градуса. Във вторник слънчевото време ще продължи. След обед ще се развиват купести облаци. Над Добруджа и в планинските райони ще има разхлаждащи валежи. Сряда отново ще има много слънце и високи летни температури. Температурите в традиционно най-топлите места ще достигат до 36-38 градуса. В четвъртък, петък и събота в западните райони ще има разхлаждащи валежи, а на изток ще бъде слънчево и топло. Атмосферни процеси над континента се премесват над Скандинавието. На юг ще има повече слънце и летни температури. Над Балканите времето ще се затопля. Проливни валежи и силни ветрове ще има над британските острови, в северна Германия и над страните от Балтийско море. На север дневните температури ще бъдат до 25 градуса, а в южноевропейските страни ще достигнат 32-33. Най-топлата европейска столица ще бъде Мадрид с очаквана дневна температура от 38 градуса. Метео ТВ, винаги информирани и подготвени за капризите на времето.